Аз съм някакъв криминален. Аз съм някакъв криминален. Аз съм криминален. Всичките катили могат само да ме хванат за кура, защото аз съм страшно криминален. Никога не съм банален, нито пък някакъв смешен. Аз съм сериозен мъж и ще ви побъркам от плесници. Ще видите духалки, че съм от качалка и съм много криминално проявен. Още от малки Смицев за ножовете го натопих. Аз съм криминален тип. Аз съм криминален тип. Аз съм старият Валери, много криминално проявен. По цял ден се проявявам като гамен. Аз съм много изтрещел дебил и ще ти пея за моите истории и подвизи и се гордея даже. И ще ти докажа, всичко има го написано на лист. Някакви справки, обяснения и всякакви проблеми. Аз съм старият криминално проявен тип, престъпна гад. Аз съм криминалка, аз съм ефективна откачалка, пасивен психо, шизофреник. Аз съм криминално проявен, аз съм старият камен, откачен. Изтрещявам по цял ден, пуша и пия и ще ви убия.